Мечтата ми роди се и с мен живее. Микрофон, душа и мисъл в едно да се слее. Видях да оглупее българин до забрава, измамен от царя, комунисти и ГЕРБ фасада. Видях София в буклуци до небето, а в Пловдив заради мола забориха депето. Измислени протести, пасивност и егоизъм, а в Европа било грешно, ако чувствам национализъм. Видях хип-хопа, кървави сълзи и дарони, MC-та без позиция, диджей без грамофони, пирони в ръцете и краката, за да бъде смачкан. Най-велики изпълнител Майкъл Джексън, черен президент, добре направена сметка. Изми ръцете, но остана просто марионетка. Видях, че всички около мен са просто зрители, едно заспало общество от потребители. А ти готов ли си? А ти готов ли си да видиш новия свят в твоите помисли? А ти готов ли си? А ти готов ли си да се върнеш назад в твоите спомени? А ти готов ли си? А ти готов ли си? А свободата носи нови отговорности. А ти готов ли си?